да го създадем този свят. Така. Къде ще ни пусне? Вау! Като гледам, мястото е повече от идеално. Защото като гледам, има и коне. И тук има разни пещери, които ще ги експлорна. Чайте да се качим на планината. Така че всичко изглежда просто идеално. Гледайте колко коне има тук. Едно е лошото, че има само такива дървета. О, има и много животни. Мисля, че дори тук ще се установя. Опа. Ще се установя тук, то е ясно. То е просто невероятно. На много хубаво място се паднахме, още по-хубаво е от стария свят. И така, да направим обичайното. Виждаме доста кол там. В тези пещери ще слезем после да намерим малко айрон. Така. И сега да направим обичайната работна маса. Искам да ви питам, ако искате на някоя игра да снимам, просто може да напишите в коментарите. Искам, нали, и там играта. Аз като я видя, разбира се, ще играя на нея. Примерно има няколко избора, да кажем. Ако искате, мога да се изтегля. Ако някой от вас иска да играя, имам League of Legends. Там съм левел 20. Долу-горе добре играя. Имам Counter-Strike, ако някой иска. Също FIFA имам. И тем подобни. Зависи, ако искате, може да се изтегля някоя друга игра, ако искате да гледате някой друг геймплей. И така. Но за сега главно ще е Майнкрафт. Ако може да поснимам в някой сървър после, ще видим. Съжалявам, че не съм качвал скоро, но сега, за да се реванширам, ще има 2 клипа качени. Ако някой изобщо си иска да ги гледа. Защото още нямам нито един абонат. Това е лошо. Но какво да се прави? Така. Много ми харесва, че не спавам на толкова хубаво място. Просто е уникално. Тук, където не спавам. Има си всичко. И животни, и дървета, и всичко необходимо. Много ми харесва тук. Така. Малко да поправим така. Един меч. Така. Друго. Една брадва. Така. Сега да отсечем някое дърво. И после може да поексплорираме някоя от уния пещери. Но това ще видим. Гледам да не са много дълги епизодите, защото да не ви губя
много от времето. Така че сега за сега стига толкова. Да направя един чист. После ще си го доцека. Така. Така. Да сложим тук тези неща. И мисля следващия епизод да слезем в пещерите и да ги огледаме, защото мисля, че са доста дълги. Но за това следващия епизод. Така, за сега това стига. Ние бяхме по-точно както и да е, не мога да кажа. Аз бях от Robo Channel. Благодаря, че гледахте. Това беше втория епизод на Майнкрафт, оцеляването. Дано ви е харесал. Абонирайте се, коментирайте. Това е. До чуване.